Здравейте, приятели! Вече времето захладня. Появи се малко свободно време и реших да изпробвам ето това чудо на техниката, а именно Hatsan Blitz BP. Това е булпав версията на Blitz. Или казвам с други думи, това е пушка, която е полуавтомат и пълен автомат. Избрах да стрелям в калибър 5,5. Стори ми се, че ще е най-разумният калибър, имайки предвид колко е лакома за проектили. Значи имайте предвид, че изстрелва 1000 прави 1000 изстрела в минута някъде. И общо ето една кутийка проектили отива за 0 време. Значи пушката идва стандартно с два такива пълнителя, които събират 20 няколко проектила. И това, което е интересно, ето това чудо. 45 проектила в калибър 22 или 5,5 мм. Него ще го пробваме малко по-късно. А сега ще пострелям на разстояние 50 метра. Помишена първо в полуавтомат и после в автоматичен режим. Значи има 4 мишени. Ще стрелям по 2 на полуавтомат и по 5 изстрела и останалото на пълен автомат по другите мишени. Грешиха, започнахме първо на пълен автомат. Връщаме обратно на полу и стреляме по друга мишена. Избягахме доста вдясно. Пушката не се слави с някаква супер точност, но това общо взето е пушка за забавление. И сега ще видите отново пълен автомат. И пълнителя свърши. И така, сега ще направя един от стандартните пълнители на автоматичен режим по гонг на 50 метра. Просто любопитно да му чуем звука какъв ще бъде. Така, готови. И това е. Спри сега. Покажи мишената къде. Бързичко става. И така, ще завършим с работа, както обикновено преди време правихме, с стрелба по кенчета. Разстояние 50 метра, кенчета са 11 на брой. Ще използваме големият пълнител. Да видим как ще се представи. И така. Останаха две. Отивам да ги видим все пак. Тъжка, ела с нас. Тъжка. Имаме две, които стоят. Например, в това нещо имаме 3 попадения в него. Тук имаме едно попадение. 2. Тук са 2. Тук е едно. Едно. Може да се е повече, но един след друг, като се влиза, разкъртват. Тук примерно имаме 1, 2, 3, 4, 5. Значи просто пушка да стреля толкова бързо, че просто човек не сварва да я придвижва. Значи, тук също имаме, мисля, че 2. 1, 2 минимум. Значи, като завършек, общо, както казах, това е не лоша, да не кажа доста добра пушка за забавление. Както виждате,
Това е... фън фактора, така наречен. Това са пораженията на гонга, на автоматичната. Значи общо взето гонга, заради това, че той отива нагоре, не успях да улуча всичките. Но беше интересно. Това е за сега. Живот и здраве, ще се видим отново.